Здравейте на всички хора от Vbox и това съм аз, Extreme Minecraft. Мене? Yes. И тук, here is my favorite friend. Да, наистина. Опа. О, no. Това е втората мисия. Златите. Това беше гадно. Спокойно, спокойно. Да ще почнем. Днеска гледах един тип на YouTube, които правят клипа и помагат на хора, които са попаднали да дават грехи. О, да, знам, видях. Видях там си писал коментари, че си го гледам. Така, тук е тренировката, играл съм я, няма какво да ви я показвам. А и за тези, които не видяха заглавието на играта, това е Mirror's Edge! Живаме на LG и започвам да пробвам дрифта. Ето, Скип дрифта няма сигурност. Започнах да се занимавам с дрифта. След като аз съм гледал дрифт, обаче днес. Преди седмица реших я. Ама точно преди седмица реших я да се включа. Гледайте какво е про на парка. Гледайте какво е про на фрирани. О, пака. Шумаш ли, бе? Камеро. О, да. Да, това беше яко. Това беше много. Имаше едно. Снимаш ли, бе? Камеро. Много изкефно. Сега си говорим за смешни кадри от тези окей. Да, най-якия влогър за мен, най-добрият влогър. За мен много реалистични трипове правим, момчето може да му сложиме. Вижте му профила. Да. То е много, не знам, мен лично много кефи. Малка рекламка на профила ми. Да. Може да сложим и. Дано този път няма фейлове. Фак. Гати фейл. Най-много ме изкефи. Колеги, пускайте им да ръчали там, нека го изгледате. Много ти. Не, чек, това просто е някакъв родител. Да, това е някакъв амояк. Бургазлия. Който не може да казва, да, голям пич. Много ни бе. Аз съм про! Ето видяхте ли? Аз съм про на джумп. И сега трябва да бягаме. Рън! Обаче за седмица дрифт ще справим добре според мен. Вече дълго минавам и... Да бе, седмица. Ти много преди това. Да, ама и преди това дрифташе. Това бяха само някакви забои. Добре, не хванахте ме, занимава се с дрифт. От месеци ясно много. Не, няма месец. Някъде 20 дена. Още малко остава от мисията и свършвам тук, спирам тук. Аде бе! Иначе мисиите на играта не са много лесни, не са много трудни. Ей, тук фейлвам. Как ще правя дрифт тук, като аз съм мога да гуми и дъска? Не, много. Аз не съм про. И да. Трябва да падна, защото не знам на къде мина. Това беше яко падна. Окей. Продължаваме напред. Keep walking! Фак. И breathing. Гледайте сега. Гледайте какво е удар с крака. Айде, кучко. Аз съм про.
Ние са така, дори не ме оцели. Дори не ме оцели. Аре, да изкачай. Гледай. Да, извинете ме, но това бях аз. Да, пак. Ма защо пак ме пусна тук? Преди малко ме пускай тук. Ако си мислите, че играя от много време играта, жестоко, ама жестоко се виждате. Играя я за втори път. Да, разбира се. За втори път, т.е. от днес. Мари, бе, ти още ли си жив, бе? Айде. Мари! Гледай, направо... Пригна си, по-добър съм от тебе на 3. Кой ти каза? Аз. Айде, бе, ма тук... Що така фейлва, А ти от бе? колко време се занимаваш да зариш? Малко. Аре! Аз нямам и 20 дни. А? Аз нямам и 20 дни. Аз от 3-4 седмици на това. Не, аз и преди дръцах, ама по едно време спрях. Нещо стана ми безинтересно и после почнах на ново. Като видя предпочети, който е Баталок, по-добър дрифтър. Там не да изтича екипа. Баталокс, най-добрият дрифт маняк. Най-запаленият дрифт маняк. Не, че той е много добър. Аз му гледах само един дрифт, човек направо падна. Пишам такова. Един клип. Направо паднах, човек. Страшно добър. Баталокс Challenge. Гледайте това как се минава. И това е крак на мисията. Най-якият край. Yes! И това беше от нас. Довиждане.